беше много приятно моето детство, защото на улицата още нямаше никакво движение. Можеше да се игра в улицата, а бяха и малки къщички с градинки, които вече не съществуват, смятам. И после един така страшен спомен от бомбардировките. Нашата къща беше на 3 етажа и имаше 2 плочи. И целият квартал се стичаше в нашото мазе. Да се пази, беше, за децата беше много весело и приятно, защото се забравяхме. И се спомня, че когато гореше вече София, беше през януари, коя година е било, ние бягахме, евакуирахме се в Чертан. И се спомням в един голям дебел сняг, как вървяхме пеш до гарата за подземен влак. И се виждаха в планеца на София. С един мой приятел тайно слушах нещо. Не било италианско радио. И чух един глас невероятен и не знаех, че е Калас. Защото тук никой нищо не знаеш. И с моя така инстинкт реших, че трябва да отида в страната, в която така се пее. И после реализирах, че аз съм слушал Калас. Един така период от 20 години, може би аз бях манолеска навсякъде. Аз съм играла на всички големи сцени световни. Най-гениалната опера на Пучини, тя е третата опера, но е пълна с инвенция, с музикална фантазия, невероятна, много трудна роля. Дебютирах манолеска в Нью-Йорк с Ричард Тъкър. Беше един от най-големите световните роли. Я бях много млада, много млада, трябва да съм била вече на 30. Всъщност само така в началото на кариерата трябваше да пея това, което ми предлагаха, защото сега беше въпрос на преживяване. А пък после започнах наистина да избирам какво да пея и винаги съм била така с един много независим и свободен дух, ови. Аз съм винаги носила това, което ми харесва, не това, което е модерно. После от 40 години и повече, аз ходя при Роберто Капучи, който е един голям дизайнер, така че концертните ми рокли, например, които са вече исторически рокли, са от него, от Роберто Капучи. Това бяха студентите, които ме грабнаха, за да ме пазят, защото бях получила заплашителни писма, за да не идвам да пея за демокрацията. Особено беше драматично, когато телефонираха на моя мъж и на италиански му казах, мой мъж е италианец, ако жена ви дойде сега в България да пее за демокрацията, вие повече няма да я видите. И мой мъж ме води с колата до летището. Той е винаги много деликатен с моите български въпроси и ми казва, внимавай все пак, защото тук имаш мъж и дъщеря. И Блага Димитрова ми каза, бъди спокойна. И от летището ме грабнаха 2 младежи, студенти, ме грамадни. И не ме пуснаха повече. Значи като бодигард, около мен бяха тези грамадни с едни
рамената га и стояха винаги на вратата. Това беше с знаменателната синя рокля. Синьото беше цвета на Демократичната партия тогава. И беше много вълнуващо, защото преди концерта тук на цяла България имаше едно море от хора. Море от хора, които започнаха Райна, викаха. И по едно време някой каза: Райна княгиня. Бог също беше мой приятел, той, който направи и осъществи нов пълнист. И тук ми връчват мисла Honoris causa ли беше? Да? Бяхме млади, черни коси още, виждам, боядисани. Макрополос от Яначе беше много опасна режисура. Аз трябваше да слеза по една много стръмна пътечка. И под пътечката имаше една пропуст от 70 метри. И когато аз се покатерих на столбите зад сцената, за да слеза, директора на сцената каза: застрахована ли сте? Аз казвам: аз няма да се страхова. Нека театъра тогава ще го прави. И ме завързаха с един колан и с една пръчка, така, която аз приех и се спусках с колана и с тази пръчка надолу, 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 пейки. И то е една музика не съвсем лесна. Мъчката на Почини пред къщата на Почини на езерото, където той е писал почти всичките си опери. Пред тази къща има едно драматно, разкошно езеро, където той е ходил на лов и на риболов. И внучката, която е единствено останала от рода на Почини, ние сме много големи приятелки. И направи много хубав музей на тук. И тук сме двете пред музея. Началните на вида. Прекъснато ме посреща и той. От 50 години ме посреща.